Добър ден, господине. Добре дошли в Софител. Българската национална телевизия представя Иван Атал и Беренис Бежо. Във филма «Последният диамант». Участват още Жан-Франсуа Стевнен, Антуан Балер, Жак Списер и Ани Курди. Оператор Дени Роден. Служебен вход. Добър ден, дами. Извинявайте, съжалявам, но... Снощи бях докъсно на купон, току-що се събудих. Отворих вратата, излязох в коридора и вратата се затръшна. Ето ви кърпа, господине. Ще ви отворя. Коя сте? 207. Добре, 207. Заповядайте. Благодаря. Съжалявам. Сценаристи Ерик Барбие, Тран Мин Нам и Мария Инар. Музика Рено Барбие. Режисьор Ерик Барбие. По дяволите. Болите кръстът? Да. Проклетият дъжд. Добър ден, Оливие. Добър ден, господине. Дадох пръстена за оценка. Нищо не струва. Фалшив е, представяш ли си? Да поставят такава дранкулка в сейф. Подиграват се с нас. Подай жалба, Албер. Това е диамантът, за който ти казах. Ще бъде продаден на търг. Карата. Представяш ли си? Страхотен диамант. Оценен е на 40 милиона евро. Схващаш ли? Сила е сериозен тип. Не ме интересува. Иска да те види. А ти мълчиш. Знаеш, че не мога да напускам Париж. Ако не се явя на работа, ще се обадят на надзорника. Това е твоят проблем. Правиш каквото ти кажат. Да, откраднал си някои неща, също като банкерите или като онези, които се перчат по телевизиите. Проблемът е в това, че нямаш политическо съзнание. Сега ще ти докажа. Кажи, към какво се стремиш? Виждаш ли онези хора? Кои? Онези старци. Такъв искам да съм на старини. Ето, виждаш ли? Това ли е целта ти, да свършиш като тези глупаци? Слушай, умнико. Току-що излязох от затвора. Самотен съм. Не искаш ли веднъж завинаги да се измъкнеш от мизерията?
Най-после се срещнахме. Трудно е да те открие човек. Казах ти, той е гений, но обикновено работи сам и планира акциите. Това е системата за сигурност. Ще бъде инсталирана от фирмата Limbas. Диамантът ще бъде изложен в Гранд Хотел Антверпен. Това е списък на хората, които ще охраняват търга. Това значи ли, че приемаш? Вярвам на Албер, а Албер вярва на теб. Кой ще води търга? Ще се видим след месец. Симон? Здравей. Сядай. Обадиха ми се от автосервиза. Как се случи? Тъп инцидент. Подхлъзнах се по стълбите в хотела. Но без болнични. Ако не работи, човек започва да мисли, а мисли ли, му идват лоши идеи. Какво ще правиш в свободното си време? Престани да пушиш. Не пуша. Тук е забранено да се пуши. Какво е това в ръката ти? Загасена е. Така ли постъпваш и с мен? Създаваш впечатление, че си влязал в правия път, а отново мислиш за глупости. Искаш ли да те върна в затвора? Прибирам я. Ще те поставя под засилен надзор. Ето, прибрах я. И престани. Престани да пушиш. Добър ден, заповядайте. Запознах се с Мари, когато с дъщеря и Джулия издирваха следи от флорентинския диамант в нашето имение. Тя го търси в продължение на 12 години и го намери. Мари беше специална жена. Нейното обаяние, интелигентност и решителност ще ни липсват. Мари и дъщеря й доказаха, че не бива да се отказваш, независимо от това какво търсиш. Само така животът придобива смисъл. Пиер, моите съболезнования. Госпожо Дю Курси. Добър ден, господин Гале. Това е Франсуа Малеси. Провежда търгове за нашата аукционна къща в Нью-Йорк и Лондон. Приятно ми е, госпожо. Няма по-подходящ от него да води този търг. Господин Гале, първо трябва да попитаме Джулия дали иска да продължи делото на майка си. Шегувате ли се? Освен познания за диамантите, трябва да е наясно с застраховките, сигурността, медиите. Всичко това изисква опит. Имам доверие в нея. Но къде е? Къде е Джулия? Можете ли да се доверите на човек, който не присъства на погребението на собствената си майка? Татко? Татко, ела. Ела да си легнеш. Хайде. Момиченцето ми. Всички тези цветя са за майка ти. Татко, размислих. Аз ще ръководя търга. Ще водиш търга? Говори ли с Бланш? Да, тя ми се обади. Трябва да продължа заради мама. Не мога да зарежа всичко. Защо не ме попита все пак? Това решение е лично мое. Но аз се занимавам с застраховките. Ще работиш с мен. Какво щях да кажа, ако ме беше попитала? Щях да кажа не. Този камък носи само нещастия. Майка ти полудя по него и сега е мъртва.
Бижутата ще бъдат изложени в специална бронирана витрина. Заключва се с две електромеханични ключалки. Ключовете са снабдени с електронни чипове и датчици за идентичност. Може ли да се извадят дубликати? Няма начин. Не подлежат на фалшифициране. По време на изложението единият ключ ще бъде у шефа на охраната в командната зала на четвъртия етаж. За да го вземе, пилотната група ще стигне до там чрез вентилационната шахта. Другият ключ ще бъде у Джулия Нювил. Тя е организаторът на търга. Лично у нея? Да. Единственият вариант е да подменим ключа на момичето. За тази цел ни трябва перфектен дубликат. Нужен е силиконов отпечатък на оригинала от двете страни и снимки. Ключът се съхранява в сейф в стаята й. Сейфът е в гардероба, вграден е в пода. Може ли да се проникне в стаята? Там е проблемът. Това е най-защитеният апартамент в хотела. Достъпът до етажа е ограничен. Само шефът на охраната има ключ за асансьора. Имаме ли човек в хотела? Името му е Жан-Луи Сюдек. Довиждане, господине. Приятен ден. Гранд Хотел, добър ден. Добър ден. Госпожи Ценовил, как сте? А вие? Добре съм, благодаря. Апартаментът ви е готов. Благодаря много, мило. Мари Нювил е приятел от английската кралица. Потьомкин аукцион на Мари Нювил в Русия. Мари Нювил е намерена мъртва в колата си, заключена отвътре. Голяма експертка в областта на диамантите умира от свръхдоза на лекарство за диабет. Микаел Вурст, аукционер. Диамант в моето училище. Смъртта на Мари Нювил. Ще ги дадеш ли на Дерто? Да, имам среща с него. Флорентинският диамант не е просто скъпоценен камък, той е легенда. Държим да покажем истинската му стойност. Витрината ще бъде поставена в спираловидно пространство, отворено и същевременно затворено. Гостите ще могат да му се наслаждават. В центъра на търга ще бъдат диамантът и бижутата. Трите предмета взаимно ще подчертават качествата си. Това ще направи този търг исторически. Никой досега не е поемал риска да проведе търг с един диамант и съответните бижута. Надявам се, че няма да се провалим. Извинете, спешно съобщение за госпожица Нювил. Да? Благодаря. Господа, ще поговорим отново на следващата среща. Чакайте, кой ви ги даде? Един господин. Казах, че сте заета. Къде той? Тръгна си, не можеше да чака. А ако за диаманта не получим поне 40 милиона, това ще е катастрофа и вината ще е само ваша. Симон Фарел, експерт по сигурността. Ало? Симон Фарел? Да. Аз съм Джулия Нювил.
Вие ли сте Симон Фарел? Да, аз съм. Искате ли да се поразходим? Какви са тези пари? Не разбирам. Майка ви ми даде 12 000 евро за разходи. Трябва да ви върна и плановете. Ето. Всичко е тук. Нямам причини да ги задържам. Какви планове? Плановете на системата за сигурност и на витрините, избрани от фирма Линвас и аукционна къща Гале. Витрините. Майка ми ви е дала плановете за охранителната система. Помоли ме да проверя състоянието й. Не разбирам. С какво се занимавате? Майка ви не се доверяваше на фирми, които прилагат стандартни системи. Когато чуят за бижута и Антверпен, мислят само за пари. Наеме, за да проверя сигурността. От кога работите за нея? Участвал съм в нейни аукциони над 10 години. Трябва да тръгвам. Кои аукциони? Потьомкин. Изложбата на съкровищата на британската корона в Пти Пале. Около десетина. Най-важните аукциони, не ми е казала. Не може ли да останете? Имам среща в Париж. Как се запознахте? Ремонтирах охранителната система на бижутериен магазин на площад Вандом след обир. Майка ви изготвяше експертизата през 99-та. Лоренц Баумер. Джулия, съжалявам, че ни напусна. Знам колко близки бяхте. Запознали сте се при Баумер? Трябва да тръгвам. Довиждане. Лоренц Баумер. Нямаме право да даваме информация, но майка ви беше наша приятелка. Благодаря. Данните не са дигитализирани. Добър ден. У вас ли е досието на Фарел? Да. Симон Фарел работи за нас през 99-та. Баща ми промени охранителната система. Симон предложи концепция за видеонаблюдение. Господин Дерто ще ви помогне. Благодаря. Професия – електроинженер. Депресия след смъртта на майка му. Добър ден. Добър ден. Благодаря, че дойдохте. Приличате на майка си с това пълто. Ще подновя договора, който сте имали с нея. Искам да знам как сте работили заедно. Не съм сигурен, че идеята е добра. Тогава защо дойдохте? Чудя се дали искате да й подражавате или наистина имате нужда от моите услуги. Гале се опитва да ме отстрани. Нямам подкрепа, а това е първият ми търг. Има и още нещо. С застраховките се занимава баща ми. И? След смъртта на майка ми не е на себе си. Съмнявате се в него? Казахте ли на Микаел Вурст за срещата ни? От майка ви знам, че сте много близки. Ако имате предвид връзката ни, това е минало. Не, нищо не съм казала на Микаел. Прав сте. Наистина искам да работим заедно заради майка ми, но не съм сигурна, че е правилно. Разбирам. Трудно е да се довериш на някого. Радвам се, че се запознахме. Един съвет. Попитайте охранителната компания дали всички, които превозват диаманта, имат шофьорски книжки. Някой има ли забележки за мерките или предложените договори? Не. Тогава? Искам списък с имената на шофьорите, които ще превозват бижутата от летището до хотела. Ако искате имената на всички, които осигуряват охраната, да отложим търга за до година. Искам да видя шофьорските им книжки. Други забележки от този род? Няма да подпиша договорите, докато не видя документите. Не говорите сериозно. Напротив. Донесете договора, моля. Добре, господине. Един момент. Да.
Това са хората, които ще превозят бижутата, а това са свидетелствата им за управление. Току-що ми казаха, че шофьорската книжка на господин Бурлини, който работи с нас вече 15 години, е отнета до август. Той ще бъде резерва, няма да шофира. А ако се случи нещо с шофьора? Какво ще стане, ако се наложи Бурлини да седне зад вулана? Застраховката ще загуби сила. А ако се наложи да шофира той, всички клаузи по застраховката на Диаманта ще бъдат нарушени. Нали така? Ще сменим господин Бурлини, госпожице. Разчитам на вас. Поискайте от Лин Вас да ви дадат още оферти за временни камери. Още оферти? При 80% от кражбите съучастниците са от охранителната фирма. Повече хора, по-малко информация за всеки. Благодаря. Всичко е отбелязано. Номер на поръчката, време, срокове. Пропусна черешката. Забравихте черешката. У мен остава единствения екземпляр. Същата уговорка имахме и с майка ви. Благодаря. Благодаря. Съжалявам, че онзи ден бях толкова рязка. Трудно ми е да подновя търга. Това беше мечтата на живота и я няма. Ето. Джулия, не знаех, че идваш тук. Симон, приятел на мама. Приятно ми е, Микаел Вурст. Аз съм оценител на търга, който Джулия организира. Елоис, жена ми. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. В колко часа е срещата утре? 10. Добре. Ще се видим там. Да. Приятна вечер. Приятна вечер. Приятна вечер. Не е ли странно, че се появи тук? Съжалявам, ако ви е притеснил съвпадение. Наистина. И последно. Трябва да обезопася стаята ви. Смисъл? Да проверя дали не са поставили микрофони или камери без да ви кажат. Никой не бива да знае, че ще дойда. Четвъртък в 5 устройва ли ви? Госпожице Нювил, госпожице Ломбар. Това е господин Жан Филип Рубие, журналист във Всекидневник за деца. Извинявайте. Закъсняхте, имам друга среща. Вестникът ни е малък, но децата харесват професията ви. Откакто търгът е обявен, получаваме много писма за вас. Разбрах, че сте дали пресконференция за ученици. Нашият вестник се чете от хиляди деца. Придружи, господина, ще дойда след 5 минути. Елате с мен. Благодаря. Трябва да дам интервю. Влезте в апартамента, свършете си работата. Предпочитам да сте с мен. Не се притеснявайте, никой няма да дойде. Инструментите са в хола. Вземете си и питие, след малко се връщам. Ще ви чакам. Вашата майка ли е причина за избора ви на професия? Мама ми предаде любовта и страстта си. Откакто се помня, около мен е имало скъпоценни камъни. Тя им се любуваше и... Извинете, само минутка. По-добре да спрем в началото, защото после... Господин Рубие, не повече от 10 минути. Да, да, да. Благодаря. Добре, е. Казахте, че...
Това ли беше? Благодаря. Бих искал да направя няколко снимки. Не е предвидено. Няма да отнеме време. Добре, снимайте. Хайде. Застанете тук, до колоната. Много сте сериозна. А, така е по-добре. Много благодаря наистина. Довиждане. Ще изпратя екземпляр на пресата шетови. Добре, благодаря. Съжалявам, малко се забавих. Приключих. Всичко изглежда чисто. Монтирах записващо устройство на телефона ви. Ако ви подслушват, ще разберем. Охранителната фирма представи оферти за временни камери. Взех и копия от застрахователния договор на баща ми. Добре. И първото плащане. Парите на майка ми не съм ги докосвала. Би се зарадвала, че работим заедно, сигурен съм. Извинете ме. Ало? Да, целувам те. Аз също. Извинете. Ще дойда след няколко дни, за да взема устройството. Да ви се обадя ли? Да. Може ли да си оставя багажа тук? Да. В Париж ли се прибирате? Не. Изчакайте ме. Ще ви заведа на едно място. Добре. До скоро. Да. Добър вечер, как си? Здравей, Джулия. Елате. Здравей, красавице. Как си? Добре съм, радвам се, че те виждам. Това е Симон, мой приятел. Джери ни покани. Приятно ми е. Приятно ми е. Какво ще кажеш? Прекрасно. Нали? Ела, ще те запозная с Сам. Сам? Това е Джулия. Приятно ми. Чудесно. Може ли да снимам вашия приятел? Иска да ви снима. Не благодаря. Не се страхувайте, елате. Джери? Спокойно, това е само снимка. Джулия, ще минеш ли отзад? Да, да. Може ли да се преместите? Точно така, да. Крака тук. Ето така. Лъзга се. По-близо един до друг. Другата ръка тук. Точно така. Да. Гледайте в мен. Усмихнете се. Чудесно. Може ли да ти ги отнема? Разбира се. Идваш ли, Джулия? Връщам се след малко. Не искате ли да го задържите? Не, не, не. Сигурна ли сте? Да. Добре. Ще се облека. Извинете ме за секунда. Ало? Добър ден. Ще ме закарате ли? Една карабина, моля. Карабина? Площад Краун. Благодаря. Поръчах карабина. За вас. Какво е карабина? Две карабини, моля. Момент. С кетчуп и горчица. Добре. Ще видите, невероятно е. Гори, люти, капе под дрехите и е ужасно мазно. Благодаря. Благодаря. Колко ви дължа? 8 евро. Благодаря. Честно казано, мислех да хапна нещо друго. Тук. Може ли да ви задам недискретен въпрос? Не. Все пак ще го задам. Откъде сте? Имам предвид, къде сте израснали. Разбрах, че сте загубили майка си, когато сте били на моята възраст.
Добре сте информирана. Баща ви жив ли е? Предполагам. Да хапнем десерт някъде? Не, благодаря. Карабината ми стига. Да ви се обадя ли като се върна? Благодаря. Довиждане. Какви ги вършиш? В какъв смисъл? Внимавай с това момиче. Не се прави на Дон Жуан. Лека нощ, Албер. Последната цифра не се вижда. След третия опит системата ще блокира. Деветка е. 14.05.1979. Това е датата на сватбата на родителите й. Джулия? Симон Фарел е. Не, не съм изчезнал. Проучвах договора на баща ви. Утре идвам в Антверпен, за да си взема материалите. В колко часа е вечерята ви? Чудесно. Ще се видим в 19.30. Не можех да дойда по-рано, съжалявам. Мислех, че сте ме забравили. Ще се видим ли след вечерята? Отмених я. Ще работя, докато проверявате показанията. Ще отнеме доста време. Ако трябва да излезете, няма проблем. Не се притеснявайте. Нещата ви са тук. Да. Нали се разбрахме? Не мога два дни преди търга. Оговорката беше друга. Обадете ми се утре сутринта. Дръщаме в течение. Да, добре. Ще ги прегледам. Успяхте ли да видите документите? Да, от Лин Вас са свършили добра работа. Нямам какво да добавя. Заповядайте. Благодаря. Да. Аз съм Микаел. Разбрах, че руснаците са те преметнали. Каняте на вечеря. Много мило, но имам работа. Джулия, трябва да поговорим. Всеки ден те виждам. Не издържам. Добре е да пинам по нещо, хайде. Добре. 5 минути. Добре. Взимам си сакото и тръгваме. Добър вечер. Добър вечер. Оставям ви. Какво ви прихвана?
Това е тя. Инес Дьо Буасьер. Живее сама, няма семейство, няма деца. Поканена е на благотворителна вечер в градското казино. Искам да я проследиш от момента, в който влезе в казиното, докато излезе оттам. Добър вечер, госпожо. Хайде, действайте. Влезе. Отивай. Само 5 минути. Асансьорът не работи. Трябва да тръгвам. Колко е часът? Късно. Остани още малко. Лека нощ, госпожо. Лека нощ. Благодаря.
Ела, маничето ми, ела. Мама ще си свали пълтото. Ела. Не. Ало? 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 Нико! Бързо, бързо, бързо! Бързо ела тук. Хайде! Ало? Какви ги забърка, кучи син? Трябваше само да наблюдаваш и да докладваш. Заради теб жената е мъртва. Как така мъртва? Какво става? Издъних се. Старицата се върна, докато бяха вътре. Убиха я заради мен. Кой те удари? Не се бъркай. Ти ли го удари? Той няма нищо общо. Беше в шахтата. Ела тук, мръснико! Ако го докоснеш, ще те убия. Не ми говори така, глупак! Остави ме! Пусни ме! Пусни ме! Хайде, хайде! Да. Ето. Готово. Оттеглям се, Симон. Връщам се в Париж. Каза ли на Сцила? Да. Разбрахме се за парите. Стар съм за тази работа. Чао, приятелю. Къде си го помъкнал? Ще можеш ли да шофираш? Да. Симон, извинявай, на среща съм, нямам време. Снощи пропуснахме нещо. Така ли? Мисля, че опитахме всичко. Не се шегувам, Джулия. Слушай ме, ясно? Става дума за ключовете от витрината. Първият ще бъде у шефа на охраната. Не искам вторият да е у теб. Дай го на гале. Тревожиш се за мен? Кажи на хората от Линвас, че не искаш ключът да е у теб, че така ще се изнервиш. Ясно? Добре. Говоря сериозно, Джулия. Добре ли си? Да. Заминавам. Ще се върна за откриването. Ключът няма да бъде у момичето. От охранителната фирма решиха да го дадат на гале. Кажи на всички, че мишената е друга. Нов часовник ли имаш? Да. Обичам да се глезя. Малко. От време на време. Дните без работа не са ли дълги? Да, но не скучая. Ало? Слушайте. Какво? Не съм казвал такова нещо. Почакайте момент. Симон, моля те, донеси две кафета от автомата в коридора. Ще
Съмнявате се в моята лоялност? Не. Не разбирате играта му? Химическо чистене Антверпен. Не. Почакайте, не е вярно. Да, дочуване. Благодаря. Трябва да отида в съда. Ще те закарам, ще говорим в колата. Не, не се тревожете, ще се справя. Мога и сам да се придвижа, а и съм в друга посока. Благодаря. Довиждане. Довиждане. Приятен път. Добър ден, госпожо. Здравейте. Лейтенант Ифурей Купел. Борба с организираната престъпност, господин Дълкор. Да, какво има? Хайде. Какво правите тук? Условно освободен затворник, за когото отговарям, се качи на влак за Антверпен при забрана да напуска Париж. Симон Карера подготвя голям обир на бижута. Ще го хванем на местопрестъплението. Но аз трябва да спазя процедурата, да уведомя съдията. Ако ги арестуваме сега, ще ги пуснат. Шефът ни уведоми съдията. Докато ние не се намесим, се дръжте както обикновено. Но ако нещо се случи... Обадете ни се. В тази страна знаят какво означава копие. Да копираш значи да твориш. Направил го е познавач. Прилича на истинско произведение на изкуството. Цветовете са подбрани изключително прецизно. Това е циркони със страхотен индекс на рефракция. Дори ръбовете са идентични. Не е използвал електрически уреди. Изцяло ръчна изработка. Копие са измеримо с оригинала. Добър вечер, Бланш. Госпожице Нювил, ако обичате, госпожице Нювил, моля ви.
Един последен въпрос за търга. Господин Гале, каква е системата за сигурност? Знаете, че този диамант беше изчезнал, наскоро го откриха. Няма свободни стаи, госпожо. Имаме симпозиум. Не се притеснявайте. Ще изпратя човек. Ще изпратя човек. Партер вика командна зала. Асансьорът е заседнал на петия етаж. Добър вечер. Добър вечер. Заповядайте. Благодаря. Приятна вечер. И на вас. Джулия, благодаря за поканата. Диамантът е великолепен. Напомни ми за времето, когато идваше в ателието и се криеше зад майката. Да. В този полилей намерихме диаманта. Поръчан е през 1918 от бижутер. Трябвало да бъде украсен с 99 кристали във формата на двойна роза. Оказали се 100. С един повече от поръчаните. Стотният бил флорентинският. Ела. Виждал ли си го преди? Не. Момиченцето ми. Ослепителна си. Това е Симон Фарел, мой приятел, баща ми Пиер Нювил. Приятно ми е. Заради диаманта ли дойдохте? Заради Джулия. Най-добрата причина. Извинете ме за момент. Пиер! А, Филип. Филип Дю Мазиер, това е как? Симон. Приятно ми е. Приятел на Джулия. Имате късмат, Джулия не се доверява на всеки. Как я спечелихте? Не му отговаряйте. Филип беше посланник в Джибути, професионална деформация. Опитва се да открие компромат за всеки.
Затворете след мен, моля. Близък клиент. Прието. Ключът е в ротондата. Качват се. Легни! Бързо на пода! На пода! Ти! Горе ръцете! Хайде, ела! Дойдохте на нашата експозиция. Наистина, чувствам се много поласкана от вашето присъствие. Първо ще ви кажа няколко думи за този диамант. Това е един от диамантите, оставили най-ярки следи в историята. 137 каратовия камък се появява през 1471. Негов собственик е Шарл Дръски, има 126 страни. Действай. И е смятан за... един от първите шлифовани диаманти в Европа. А и за най-красивият в християнския свят. Казаха ми да ти донеса това. Благодаря. С убийства и драми е свързана съдбата на това бижу. Част от съкровищницата на Хабсбургите. От влюбените от Майерлинг през императрица Сиси той се е раздори и смърт. Дори папа Александър VI е хипнотизиран от този камък, който носи нещастие на хората, които го притежават. Не благодаря. Казват, че камъните, които ни надживяват, имат своя памет. Мисля, че флорентинският диамант е съхранил образите на всички, които са се докоснали до него. Сред тях е и една жена, която му даде шанс, като го откри отново. Моята майка Мари Нювил. Извикайте лекар, бързо! Бланш! Има ли лекар в залата? Извинете, има ли лекар в залата? Започваме. Добре. Хайде. По-бързо, по-бързо! Насам! Моля ви. Лекар ли сте? Господине! Това е господин Гале, аз съм организаторът. Трябва ми и ключът, който е у него. От семейството ли сте? Не, работим заедно. Извикайте шефа на охраната. Той ще потвърди, че ключът трябва да е у нея. Добре. Погрижи се за гостите. Аз ще се справя с това. Добре.
Знаеш ли какво става? На някой от гостите им призля. Ще отида да видя. Добре. Изпратиха ни като подкрепление. Ще охраняваме бижутата. Диамант до командната зала. Да пусна ли подкреплението? Пусни ги. Вас ли изпратиха? Госпожице Нювил? Да. Лейтенант Фура е борба с престъпността. Да. Това е организиран грабеж. Изведете гостите без да всявате паника. Дами и господа, моля ви, напуснете залата спокойно. Благодаря ви. Полиция! Ръцете зад главите. Защо? Прави каквото ти казвам. Обърни се! Хайде, обърни се! Полиция! Полиция! Не мърдай! Горе ръцете! Легни на пода, лягай! Легни! Лягай! Грешите, той работи за мен. Симон, кажи му! Кажи му! Госпожице Нювил, може ли коментар? Отдръпнете се, моля. Отдръпнете се! Извинете ме, господин Галеви търси. Ало? Джулия, ключът не е у мен. У мене, не се притеснявайте. Къде сте? На доковете, на доковете. Стойте там, ще кажа на полицаите. Искам да говоря с полицай, моля. Няма никого, полицаите си тръгнаха. Обади се на полицията. Да, направихме го! Успяхме! Успяхме! Добре! Трябва да се махаме! Хайде да изчезваме! Не може да бъде! Казаха ми, че никой не е идвал тук по сигнал. Никой! Вземете документите, не оставяйте нищо в колата! Дай ми мобилния си! Е? На здраве, шефе! На здраве! Hey!
Тази сутрин на устието на река Шелда полицаите са открили яхта, с която кръците са смятали да избягат. Всички на борда са мъртви, очевидно става дума за разчистване на сметки. По последна информация, у един от убитите са открити обеците, а огърлицата е намерена на дъното. Очевидно не е останал нито един жив от бандитите, а диамантът е изчезнал на дъното на реката. Симон Карера е организирал обира заедно с Франк Сцила, бивш военен, чието следи от кръв открихме. Карера и Франк Сцила. Вижте ги добре. Или да добавя и вашата снимка? Полицаите са открили това на борда на яхтата. Дали сте му всички планове на системите за сигурност и казвате, че не е важно? Казала съм, че не е важно. Така ли? Успокойте се, Джулия. Не е имал нужда от плановете, искал е да се добере до стаята ми заради сейфа. Не е било трудно да влезе в стаята ви, нали? Моля ви. Ако обичате, в затвора върху нея ще се стоварят не само сарказми. Има свидетели. Много свидетели. Например, господин Микаел Вурст. Дал е показания под клетва, че е видял Джулия Нювил и Симон Карера в бар Винтич на 14 април,
И дори в апартамента ви в Гранд Хотел Антверпен на 7 май. 3 дни преди кражбата на диаманта. Според него не сте били на делова среща. Знам, че сте спали с този тип, но дали сте стигнали и по-далече? Не мърдай. На колене. На колене! Той тук ли е? Отговори. С сила. Искам да знам къде е. С сила е мъртъв. Какво говориш? Жив е. Аз трябваше да съм мъртъв. Измислили сте този номер само за да ме накиснете? Какво говориш? Сила е... Не ми се подигравай! Какво бяхте измислили? Не знам. Нищо не знам, Симон. Това е истината. Предварителният арест свърши. Прочетете показанията си и ги подпишете. Може да се върнете в хотела, но нямате право да напускате страната. Искам да съобщя на всички сътрудници и клиенти на аукционна къща Гале, че от днес Джулия Нювил е отстранена от длъжност окончателно. Искам да ми кажеш всичко, което знаеш за Сцила. Преди тази история, кога го видя за последно? Преди 12 години беше на работа в Джибути. Дойде за няколко дни в Париж и ме нае за шофьор. Какво е правил в Джибути? Военно аташе, към посолството, нещо такова. Посланик на Франция в Джибути. Списък на посланиците. Дьо Мезиер. Дьо Мезиер, посланик през 99-та. Това е Филип Дьо Мезиер. Видях го на изложението, приятел на бащата на Джулия. Бил е посланик в Джибути. Мислиш, че не е съвпадение? Посланик Филип Дьо Мезиер обвинен в корупция. Има нещо гнило. Търговски представител е намерен мъртъв в колата си при неясни обстоятелства. Лекарят констатира предозиране на лекарство. Посланик Филип Дьо Мезиер оцелява при атентат. Благодаря. Среща пред хотела.
Зад Сцила стои Дьо Мезиер. Представили са нещата като разчистване на сметки и са изчезнали с диаманта. Познавам ви. Приятел съм на Симон. Сцила се е опитал да убие и него, като останалите. Но не е успял. Чакайте, чакайте. Симон пое огромен риск, като дойде само за да ви даде сведения, които ще ви оневинят. Да ги даде на полицията. Сама ще прецените, като ги видите. Снимката е малка част от истината. Видя ли снимката? Добре се позабавлява. Не беше трудно. Паднах в клопката по-бързо, отколкото си очаквал. Това, което стана между нас, няма нищо общо с случая. Знаеш ли какво ме боли най-много? Че се възползва от смъртта на майка ми. Не прояви уважение дори към смъртта. Държа се като мръсник. Сега съм като теб. Не си като мен. И никога няма да бъдеш. Джулия, дойдох заради теб. Донесох документи, които ще ти помогнат да разбереш истината. За какво са ми? Защото засягат теб. Само ме изслушай. После ще те закарам в хотела и няма да ме видиш повече. Защо да те слушам? Какво можеш да ми кажеш? Лъжи? Може ли да ми кажеш три изречения без да излъжеш? Три думи. Три думи без да лъжеш. Появяваш се от нищото и трябва да те слушам. Ти ме използва. Да, използвах те, така е. Това е минало. Само това имаш да ми кажеш. Така ли? Никакви огризения. Защо дойдеш, щом не искаш да ме изслушаш? Исках да те видя, преди да те изпратя в затвора. Искаш да ме предадеш на полицията? Ето, тук съм. Да. Това ли искаш? Да, това искам. Добре, обади се. Айде. Какво, страх ли те е? Колко наивна съм била. Да ти позволя да ме докосваш. Такова унижение. Няма да ти простя. Под дяволите, слушай! Посланик Филип Дьо Мезиер е оцелял при атентат, който прилича повече на разчистване на сметки, отколкото на политически акт. Дали това е свързано със смъртта на господин Гилар, открит мъртъв в колата си? Чули? Открит мъртъв в колата си при неясни обстоятелства. Вратите били заключени отвътре. Съдебният лекар е предположил свръхдоза лекарство. Не може да бъде. Не може. Искаш да кажеш, че са убили майка ми? И ти не си знаел? Не знаех. Не си знаел? Лъжеш, мръснико! Престани! Престани! Успокой се! Успокой се! Престани! Има и още нещо, Джулия. Сцила е разчитал на човек, който е имал достъп до секретните документи по сигурността. Разбираш ли какво означава това? Не, не разбирам. Някой, който е познавал Дьо Мезиер, който е познавал Гале, който е познавал майка ти. Някой, когото познаваш. Не. Само ти можеш да разбереш. Нямам сили. Какво правиш тук?
Да, отново пуша. Какво от това? Какво е това? Дьо Мезиер и Франк Стил. Филип е най-близкият ти приятел. Знаел си, че е бил заподозрян за убийство на човек, който му е бил враг. При аутопсията са установили предозиране на лекарство. Не можаха да докажат нищо. Тя е разбрала, нали? Мама. Разбрала е, че си им дал плановете на системата за сигурност. Казал си им, че е диабетичка. За да представят смъртта и като инцидент. Как можа да си го помислиш? Ще се обадя в полицията. Ще им разкажа всичко. Не, не се обаждай в полицията. Ще ти кажа всичко, което знам. Моля те, знаеш, че няма да издържа в затвора. Не мога да повярвам. Ти си я убил? Не. Не е вярно. Не е вярно. Когато майка ти намери плановете, се оплаших. Казах на Филип. Той ме увери, че ще се справи с това. Аз се успокоих, реших, че е измислил нещо. После с сила я уби. Убия. Но аз не го исках. Кълна се, че не исках. Джулия, те няма да се спрат пред нищо. Ако научат, че съм ти казал, ще ме убият. Седнете. Никой не иска да ви навреди. Ако ни кажете всичко, което знаете. Разбрахте ли? Размяната трябва да стане в други ден в Люксембург. Не знам точно къде. Трябва да чакам до кулата Якоб, заедно с експерт, който ще установи дали това е оригиналният диамант. Купувачът ще дойде да ме вземе. Познавате ли го? Да, руснак, Александър Гриненко. Аз го запалих по скъпоценните камъни. Иска да го придружа. А Сцила и Дьо Мезиер ще донесат диаманта? Да, вече са там, но не знам какво са намислили. Нищо повече не ми казаха. А експертът? Кой е? Кой е експертът? Елеонор Гретел, холандка. Сила и Дьо Мезиер познават ли я? Не. Обадете и се и откажете ангажимента. Добър ден. Добър ден, Джулия. Ела, да отидем в кабинета ми. Имам нужда от помощ. Ето.
Виж, махам поставката, за да мога да скрия фалшификата. Трябва да размениш оригинала и копието. Това е сложното. Виж как става. Трябва да действаш бързо, за да останат с впечатление, че наместваш камъка. Хайде, опитай. Няма да се справи. Не мога. Хайде. Внимавай, бъди нащрек с тях. Люксембург. Здравей, Александър. Здравей. Това е Елеонор Гретел. Здравейте. Банка. Ще направят размяната в банка. Представяш ли си? Вероятно, руснакът държи парите си там. Ако размяната се осъществи, ще остави и диаманта. Ще влезе и ще излезе с празни ръце. Отиди да видиш. Заповядайте. Седнете там.
Господин Гриненко, добър ден. Здравей, Филип. Сигурна ли сте? Фалшификат. Красиво копие, изработено от циркони. Какво говорите? Това е оригиналът. Може ли да има грешка? Абсолютно сигурна съм. Не съм се разделял с диаманта от мига, в който го взех. Казвам каквото виждам. Отворете, аз приключих. Господин Гриненко, почекайте. Не знам какво става тук, но... Върнете парите в сейфа и ги пуснете, както се разбрахме. Джулия е изложила фалшификат. И ти не си знаел? Ако знаех, щях да ви кажа. Може ли една и за мен? Забравих моите в хотела. Да, Филип отново пуша, макар че на Джулия не й харесва. Джулия? Куфара ли е? Престанете! Престанете! Тя няма нищо общо. Аз организирах всичко. Ще ви дам диаманта, ще ви го дам. Джулия. Джулия има проблем.
Моля ви. Опитай се да излезеш. Бягай, Джулия! По-бързо! Бягай! Хайде, трябва да изчезваме пълно с ченгета. Пусни я. Горе ръцете. Стани. Стани. Полиция! Хвърлете оръжието! Горе ръцете! Не мърдай! Горе ръцете! Днес беше произнесена присъдата по случая с кражбата на флорентинския диамант. По препоръка на прокурора, бившият посланник Филип Дьо Мезиер е осъден на 15 години затвор за съучастничество, а Франк Стила и Омар Рейес получават доживотна присъда. За всеобща изненада, Симон Карера е осъден само на 2 години благодарение на прочувствените показания на Джулия Нювил. На място има и наш кореспондент, който следи събитията. Фризет? Две години по-късно. Приличаш на Ченге. Това проблем ли е? Какво става? Нищо. Нищо не става. Хайде, Албер, кажи какво има. Не се интересуваш какво става с мен? Албер, познавам те. Говори. Има работа. Шегуваш се. Сигурна работа. Трябва да се действа бързо. Симон, напълно разорен съм. Скоро ще умра. Побъркваш ме. Спри, подлуди ме. Спри, слизам. В сейфа има 30 000 евро. Информация от надежден човек. Само за персонала. Извинете, съжалявам, че ви притеснявам. Снощи малко прекалих. Тръгнах към банята, но обърках вратата и се озовах в коридора, а вратата зад мен се затръщна. Коя стая? 643-та.
Гледахте игралния филм «Последният диамант». Филмът е обработен за излъчване от екип на дирекция «Програмно съдържание 2021 година». Преводач – Вера Генчева. Редактор – Недялка Арнаудова. Тон режисьор – София Лъкова. Режисьор на дублажа – Цветана Янакиева. Ролите озвучиха артистите – Живка Донева, София Джамджиева, Виктор Танев, Станислав Димитров, Мартин Герасков.